Специален момент, убеден съм, че усмивките ще ви се появат по лицата. Мак Джирардели, който ние го считаме като Банскалия, и той е получил този медал, сега ще получи един подарък. Специален, ние му казваме кабаница, изработен от една баба на 80 години от Банско, която е негова фенка. Добре, кажете, не е уникален. Да чуем вашите силни аплодисменти за Марджи Радели, най-известния Банскалия. Няма по-известен Банскалия от Марджи Радели. Той е готов, сега му трябва само едни ски и да пусне Тодорка. Сега другите ще му завидят и до година ще дойдат пак, за да получат и те. Добре, аплодисменти за господин Краваров и за Марджи Радели. Благодарим много на Йолен за това, че такива огромни звезди на ски спорта са тук в България, ни стимулират и нас да спортуваме и да не се занимаваме с глупости. Добре, сега...